Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet. Got a rep. Сега гледах някакъв клип на Динко в TikTok, някакъв експеримент за 1000 лева. Отворих коментарите и имаше коментар, който казваше, че реално когато правиш добро не трябва да го показваш, иначе го правиш за показност. Абсолютно не съм съгласен с това нещо. В България постоянно, пък и не само в България, в света постоянно показваме най-лошите неща. И било то малки, възрастни, всеки взема пример от това нещо. Поред мен, ако има повече хора, които да показват такива добри дела, света ще е много по-добро място и хората ще могат да вземат реален пример от нещо. Сега със сигурност има и хора, които го правят наистина само за показност, но дори и така да е, пак е по-добре, отколкото да пуснеш нещо негативно. Бърчанта, че ма бабона боева. Ох, не мога, който ще тягам много на кръста. Път по-голям танчор. Отвор позорите, може. Но! Ето беше нападнат от едно огромно куче в събота. Едва успяхме да го спасим с дядо. Другото куче беше 2 пъти колкото Найто. Нещо подобно на алабай, беше малко по-малко от алабай. И постоянно се стремеше да захапе Найто за гърлото. Найто квичи на земята, ама едно жално квичене, искам да ви кажа. Право ми се скъса душичката. Едва го спасихме. Найто, пускай тото, брат, що щяхме да се оставим без теб. Дай сега да видим какво ще ми се падне. И сам трябва да се ударя, ако не го позная. Ирак. Ей, тук малко из Родопите. Имаме 10% отстъпка на мърча за Великден. Може да отидете и да си вземете. Използвайте код Великден10 за 10% отстъпка. И като го използвате, като се вземете, ще имате много хубави дрехи. Сте много повече на 20. Ох, си сте с глупости. Чудя се колко неловко мога да го направя за себе си. Олигофрен на ски. Сбирка на калистеник за рове на батут. Това не ми звучи добре. За батута със сигурност не е добре. Толкова такива мускули те късат батута. Дай! Превъртам двойно. Да не го превъртявам много, почина врата си падна. Добре. Най-накрая остана малко време да поговоря за програмата. Искам да кажа няколко неща. Ако не се интересувате от нея, най-добре е да се махнете от тези сторите сега, за да не си губите времето. Първо искам да кажа, че съм супер горд, че успяхме да направим толкова добър продукт. Не го казвам само защото ние сме го направили. И аз в сайта си го продавам. Просто наистина дадохме душата си в това нещо. Постоянно се чувахме с Пламен. Обсъждахме кое може да подобрим. Дава го на жена ми. Няколко пъти минахме през програмата да подобрим граматиката ми, защото, както знаете, не мога много добре да се изразявам. И други хора ни помогнаха. Благодаря на Деница. Деница, ако гледаш това стори, мерси. Получи се доста добре. Исках да е малко повече от хранителен режим. Затова цялата програма е 55 страници. Има естествено снимки и така нататък, но информацията като текст е около 5300 думи, което е като една малка книжка, много мини книжка. Със сигурност ще ви влезе в употреба, дори бих казал, дори да не се интересувате от хранителния режим. Просто доста написах за психичната част, как да се справим, така, за по-пълните хора като мен ще разберат за какво говоря в програмата. Трикове, как може да се залъжем в началото, поне защото всяко начало е трудно. Абсолютно всичко има в нея. Разтягане, как да разтягаме, как да загряваме. Тренировки в фитнеса, тренировки в къщи, ако нямате фитнес или не обичате ходите на фитнес. Освен в къщи тренировки има и дали сме примери за други спортове. Ако искате отвънка да тренирате, какво може да правите. Има едни упражнения, които страшно много ми помогнаха, които са страшно базови и ако си вземете програмата и ги видите, може да се стори много несериозно, но ви гарантирам, с ръка на сърце казвам, че тези упражнения страшно много ми помогнаха. Колкото и базови да са,
колкото и основни да са, много ми помогнаха. Просто я пуснахме за тази сума, много хора може да си кажете за 36 лева бахте букулка, ще тая програма. Не, просто я пуснахме толкова достъпна, защото, както знаете, всичките програми са ги надули в интернет за каквото и да било. Всички са над 100 лева. Ако не са над 100 лева, са около 100 лева. Затова решихме нашата програма, освен да е най-добрата, и да я направим на достъпна цена за всички. Така че може да отидете и да я вземете. Със сигурност ще ви хареса. Ако не ви хареса и не сте доволни от резултатите, дори предлагам връщане на парите, защото съм сигурен, че ще я харесате. Просто като цяло програмата е страхотна. И пак да кажа, не го казвам само защото е моя, само защото аз се опитвам да я продам. Просто наистина е така. И ако я вземете, ще разберете за какво говоря. Още един път благодаря на хората, които подпомогнаха тая програма. Боряна, годеницата ми, Пламен, с който реално правим програмата заедно, и на Деница, която всъщност също ми помогна да редактираме малко граматиката и структурата. Благодаря ви. Вие може да отидете и да си вземете на drumfbg.com. Ако не, тук е едно линк, че трябва да има. Ей, остави мечката! Какво правиш ти на мечката? Тая мечка не е тук да се възползваш от нея. Ще дохапя. Те дохапя. Чай, те дохапя. Хапам да. Защо ме хапеш? Ау, какви зъби! Направим 2 команди. Хайде, бързо. Затвори вратата. Браво, затвори я. Затвори хубаво вратата. Затвори вратата. Браво, моите учени. Так му гледах един клип по BTV как хората българи с българи се бият, защото единият е за Русия, другия е за Украина, и сега гледам, че искат да слагат украински знамена по руските паметници. По принцип знам, че не ви интересува моето мнение, но аз все пак си го кажа. Първо, дори да сложат нещо, някакви знамена, украински знамена на руските паметници, Путин го боли хуя. И точно сме се превърнали в европейците. Помагаме на Украина, като сложим прожектирано знаме на нашата къща. Едно знаменце отпреде на балкона. Страхотно, това толкова много помага на Украина, толкова много помага на войната. И гледам, хората отдолу се бият за българската история. Русия колко ни е помогнала. Другите пък казват, че руснаците са окупатори, еди какво си, еди що си. Къде намесихме българската история с войната в Русия, в Украина, не знам. Не им се връзвайте на тия всичките идиоти, нека да бъдем единни, ние сме българи. Ей, така се тича! Защо не тичахме така нагоре? Някакви двама кръци. Това го снимах този път. COVID нанесе трайна следа върху живота ми. И сега се попитате как така? Ей така лесно, като излезна от нас, отивам до магазина и изведнъж пипам така и към забравих си маската. И после сетих, че вече няма маски. И това ми се случва всеки ден. Само аз ли съм така? Тази команда наскоро го научих. Много се изнервях, защото тък му си седна с книжка или тък му седна да работя на бюрото. И той блъсва вратата с глава и влиза, климатика бичи, вратата е отворена, аз трябва да стана, да затворя. Той после пак идва, пак я отваря и се ядосах. Викам, сега ще го научи да затваря вратата. Затвори вратата. Затвори хубаво вратата. Климатика бичи, затвори вратата. Браво на момчето. Браво, моето момче. Моите всичките ученици са изроди. Ето го най-ниския ми ученик. Къде да заставим само един до друг да преценят хората колко. Ето затова е най-ниския ми ученик това.
wanna be out there. I'm just trying to hit by the end of the night. Lil' mama so bad and my booty so tight when I